Здравейте отново, с твоя ден. Аз съм Евгений Генчев. Новия политически сезон стартира напълно официално в петък. На 1 септември депутатите влязоха в новата сграда на парламента, която всъщност е стария партиен дом. Даден е ход и на предизборната кампания за местния вод, така че горещото лято през август ще бъде наследено от наистина гореща политическа есен. Мой събеседник е депутатът от БСП за България Иван Ченчев. Здравейте. Здравейте. Гледали ли сте Игра на тронове? До някъде. Прилича ли ви ситуацията в българската политика на случващото се в този сериал? Всеки се бие със всеки и най-накрая идват белите бродници. В случая трябва да дойде адекватни мерки за хората. Това трябва да дойде като послание, като решение, като действие от парламента. Аз виждам един много див популизъм и то не е от страна на опозицията. Да ме прощават. Но това, което се върши в момента, аз виждам, че го казват и всички анализатори, коментатори, изобщо не кореспондира с дневния ред на обществото. Дори ако щете дивия популизъм в това, че някои от парламентарно представените партии казаха, че се завръщат в сградата на партийния дом, вижте, сградата на партийния дом непрекъснато от 30 години, даже и повече, не е спряла да бъде народно събрание. В тази сграда има кабинети, в които се провеждат заседания на ресорните секторни комисии. Съответно, там всъщност се куват законите. В пленарна зала само се гласуват. Работи се в сградата на партийния дом, наистина. Обаче, вие сте социалист по убеждения, по душа. Да. Смущава ли ви, когато влезете в сградата на партийния дом, над вас да бъде все пак стария комунистически ГЕРБ? Не сте ли му обърнали внимание? Не съм обърнал внимание, но... Горе, няма го сърпа и чука се изчегъртани. Аз, доколкото знам, е залата е реновирана. Мен не ме смущава това. Мен ме смущава, когато се приемат в която иде зала на Народното събрание. Аз съм бил в три. Бил съм и в залата в Велико Търново, когато се честваше 140 годишнината на Българското народно събрание. Това беше в рамките на 44-тия парламент. За мен е важно какви закони се гласуват, кой ги предлага, как ги предлага и какво касаят тези закони. Така че това е по-важно. В случая стига толкова. Много време вече мина. Непрекъснато българския парламент дрънка с оръжие. Непрекъснато българския парламент подпомага война. Българския парламент ми се ще да подпомага българските граждани. Вие минахте на темата за партийния дом и комунистическата символика. Не сте ли обърнали внимание на столчетата, пише ЦК на БКП? Петолъчката там горе седи в орнаментите. И защо тоя дух не ви ли смущава? Значи да ви кажа, тъй като явно вие не се обърна внимание, и в тази сграда, и в, бих казал, титулярната сграда на Народното събрание, и там има същите столове. И там в зала и Исток. Там ли има ЦК на БКП? И там в зала Запад, и там в зала Исток са абсолютно същите столове. Даже и, има и други такива табелки, не само на столовете, на бюра и така нататък. Но това е всичко, което е било в България. Това е история. Вие да сте чули българския, английския парламент да излезе от традиционната си зала. Това никога няма да стане. Така е, или парламента, тази част от който е безумно е... красива сграда в Будапеща. Тази част от историята ни е осъдена все пак. Нали така? Както и друга част от историята, но сега не сме се събрали за това. Да, така е. Просто на там тръг да разговора. Да. Без искане. Тъй като има много неща, вижте, винаги когато трябва да си втвърдяват електората, десните сили в България, независимо че и представители го правят, винаги активират своите избиратели с повдигане на антикомунистическата риторика. Било то за паметници, било то за това в коя зала се заседава и в коя сграда. Било то, ако щете, и за много други неща. Аз си сещам един законопроект, който касаеше това на всяка сграда, построена по времето на социализма, да и се слага табела, че тази сграда, видите ли, е построена по времето на социализма. Ето не е лошо. Ми то трябва да сложим табели на цяла България на 90% от сградите. Всичко е построено. На НДК и на всичко. Всичко в България е построено през социализма, казвам. Почти всичко. Почти всичко, което е градено в съвременна България, тъй като след 44-та година вие знаете много добре, че... Вие сте млад мъж, осъждате ли онзи период? Аз благодаря за комплимента. Това е факт, 47-8, нали нещо такова? 47, така, да. Осъждате ли онзи период от историята на нашата държава, комунистическия? Според вас тогава живели ли сме в диктатура или напротив, в едно съзидателно време, в което е градено?
Аз мисля, че въпросът така зададен е подвеждащ, тъй като аз това тръгнах да ви казвам, че след 1944 година в България е започнал градеж. България не е имала болници, България не е имала поликлиники. Замислете се, България не е имала училища, не е имала детски градини. България не е имала квартали. Именно поради тази причина купуваме технологията за панелното строителство и я купуваме, тъй като съм говорил с човека, който някога е отговарял за това, от Дания се купува това нещо и след това, за да може бързо да се строят квартали. Така че това е било идеята, когато са... всяко нещо е да правено кажа, с... Понеже се занимавах с темата за партийния дом, вчера имах такъв материал в Нова телевизия, не, доста е разрушено, за да се построи на негово място партийния дом. Доста сгради от царско време, които са били създадени, са били разрушени, красиви. По безобразен начин са унищожавани артефакти от римско време. Така че не е дошъл това комунизма, три... за да изгради България. Това са три сгради там. Вие не може да отречете това нещо, че това са три сгради там, но и че по времето на този социалистически строй се е направило много. Докато сме на сградата, само още един-два уточняващи въпроса, които според мен са важни. Харесва ли ви работата с медиите в тази сграда? Разбирам какво визирате, тъй като аз самия съм журналист. Дълги години съм упражнявал тази професия, така че разбирам справедливия гняв на колегите. Още повече, че... Вие сте спортен журналист. Така, нали, още така? Повече, че когато влизах в сградата на този парламент, сега 49-ти е преместен от титулярната сграда. Наши колеги ме спряха и точно това ме попитах и аз казах, че се надявам да са в комфортна среда. Надявам се да са доволни от условията, с които разполагат, тъй като в 44-тия парламент ние пак бяхме в тази сграда и аз си спомням, че едно мое изказване от трибуната призовах тогава председател на парламента госпожа Караянчева, това е абсолютна истина, призовах да извадат журналистите от мазето, в което ги бяха вкарали тогава. Властта на Бойко Борисов тогава вкара журналистите в мазето. И аз призовах това нещо да бъде преустановено, за да могат те да имат нормални условия за работа. Сега правя същото. Сега правя същото. Но сега не са нормални според вас. Нали? Разбира се, че не са нормални. Не може да се слагат ограничителни табели за движение. Може, когато е в кабинетите на парламентарните групи, когато е в кабинетите на сътрудниците. Там може би трябва, разбира се, да се влиза с някаква покана. Ето самия надпис контролиран достъп, извинявайте, под петолъчката е направо. Вие продължавате с тази петолъчка, но ако трябва да ви дам примери, между другото в много от парламентите в Европа, че и извън Европа, че и зад океана, трябва да ви кажа, че има абсолютно контролиран достъп. Може да проверите, да видите. Така че не е там проблем. Проблем е начина, по който се случва, какъв е достъпа, какви са условията. Различна е средата. Аз искам те да имат достъп до всички народни представители. Би ли отишъл народен представител в медийната част, за да, и да каже, бе, чух, че сте събрали много неудобни въпроси, задайте ми ги. Лично аз да. Но надявам се и мои колеги. Но разбирам това, че и така разбирам и професията. Трябва, за да има две страни, за да има мнението на две страни, за да могат да знаят хората истината, това, което вие вършите като работа. За да се чуе това мнение, трябва да имате на разположение всички страни. А за да ги имате, трябва да имате на разположение 240 народни представители. Наценена ли е, вече да минем по другите теми, наценена ли е според вас ролята, която се придава на Алексей Петров за създаването на това правителство? Логистична беше уточнено, че е тя. Наценена ли обаче? Не случайно се говори толкова много за нея. Не познавам този човек. Не познавам такива хора. Не знам каква е логистиката в случая. Знам, че Борисов познава много такива хора. Пратил ги в Девически манастир. Проблема е, че Борисов познава толкова много хора. Проблема е, че сегашният премиер, неговите ментори, всъщност за които се говореше, неговите ментори са председателите на неговата партия. Той... трябва да уточним, каза, за мен, че това няма ментори. Това са му менторите, ментор, тъй като той има... Не са му ментори и сегашните председатели на партията. Аз чух какво каза, но той има съпредседатели на партията. И няма как с тях да не комуникира. То това е най-нормалното нещо. Не е нормално да се комуникира с хора с прякори, когато се прави правителство. Това не е нормално в демократична държава. А всъщност е нормално да си чуеш съпредседателите на партията. Защото ще те направят премиер. Те те правят премиер. Това ги превръща в твои ментори. Кой е по-големия проблем, ако премиера не знае как са се случили нещата, или ако знае и е премиер на тази държава? Ако премиера не знае,
тъй като имаме факт, че имаме премиер, който казва, че не знае и не познава този човек, мир на душата му, с този прякор. В този случай само едно нещо излиза на преден план. Задкулисие. Задкулисие, което е сформирало това правителство. Официално признато и от едната и от другата страна. Което е уникално. Което означава, че във всяка нормална държава това правителство не трябва да остане още един час на работа. Да не говорим за компрометираните министри. Да не говорим за компрометирани действия от страна на, на тях. Да не говорим за всекидневните, знаете ли, навеждаме на мисълта... Има ли интерес от избори? Навеждаме нещо на мисълта, само да ви кажа, да. Ще ви отговоря на въпрос. Всеки един скандал, всеки ден, който се появява, начина по който се появява, мащаба на този скандал, начина по който се разгаря, то всеки един скандал е за оставка. В някой от секторите, кратък в които излиза. Отговор на въпроса, на който обещах. БСП винаги сме готови, още повече, че сега виждате, че благодарение на нашата последователна политика, благодарение на това, че ние разбрахме какво е замислено, изтеглихме се от разговорите, защото преговори никога не е имало. БСП никога не е договаряла министри. Аз съм заместник-председател на парламентарната група, присъствал съм и ви казвам. Да. Това, което съм видял и чул, никога не се е случило това. Следователно, ние с нашата последователна политика бавно и постепенно вдигаме нашия резултат. Добре. Но по принцип винаги сме готови за избори. Благодаря ви за този разговор. Желая ви успешен политически сезон. Вие останете с Твоя ден. След кратко прекъсване се връщаме. Предстои разговор с Стоян Михалев от ППДБ.